Янтарка Каштуянов. Это около 3-4 дней стоящий там от банка. 3-4 дня стоял от банка до часа? Да, почти всеки ден. И вие го вкарахте при Леля Ванга? И аз помолих Леля Ванга, тя никога не ме отказваше. И го пре. И после какво стана? Вие бяхте вътре? Вътре бях, да, присъствах. И му кажа, че каза му, че ще стане президент. Първите думи бяха, ставаш президент. Но след това каза, България, България, на какви плешки лежиш. И му каза, че ти си сам, нищо не можеш да направиш. Искаш, но няма да направиш нищо. България 25 до 30 години може да се оправи.